по-свирецки и птица с пъстър перешина, ловека мили кротки и ягуари диви котки, мълчаливи индийски слон и бъбриви папагали. Стопай, зубки, гони, крокодили, се заспали, мечка бяла и голяма, зебра в шарена коня. След дълъг път през океани, през 9 планини събрани, нашите животни мили в клетките са настанили. Сред животните съм цар, на гората господар, на сцената излиза пръв, аз съм горд и силен мъж. А това е моята другарка, ненагледна моя луковица, тя е гордата ловица. Ние сме семейство дружно, имаме си всичко, що е нужно. Топла клетка и добър съсед, значи всичко е наред. Аз съм птица важна. Вижте ме добре, деца. Тук на моите деца има много очилца. Имам си корона задна. Аз съм птица знатна. За дечицата съм чичо слон и на мен е нужен трон. Само да е по-голям, да не ставаме за срам, че теглото ми добри деца е повече от съм душа. Айде стига вече, спрете се малко. Ами, не мога да се намеря място. Мандарин и портокал, кой е взел и кой е дал, кой банана е изял, 1, 2, 3, кой излезе първи, ти в клетката се настани, някой мандаринче е взел, друг път портокал, кой е взел, кой е взял, ти с портокал. Ние смятаме и се вренятаме, някой банана е изял, после песен запял. Мандарини, мандарини, портокал.
Всичките вече знаят, скоро ще са ученици, малките ници. И големите са страх. Никой вече няма страх. Никой вече не така е, то се знае. Хората си децата, друга е играта. Всички тук са ученици, всички са умници. Аз по друго чух, големите ще прави дискотека. Оле, дискотека, аптека или дискотека? Дискотека, дискотека, хайде на дискотека!
Сега се чува вече. Кенгуру! Кенгуру! Действително кенгуру при нас. Тук имаме свободна клетка, да тук прекрасна клетка. Стихне да чуем. Той кенгуру чак от Австралия си носи торба. Видяхте ли я? Защото то краде и всичко прибира в своята торбичка. Кенгурото сиво е много хитро и крадливо. Така ли? До кенгурото ни е клетката. Виждам всичко пред решетката. Аз нося своята торбичка. Малката се дъщеричка. Дъщеричка в торбичка, дъщеричка в торбичка. Дъщеричка в торбичка, дъщеричка в торбичка. Е много хитро и красиво. Кой пуска за хитрото торбичка? И аз праката за твоите торбичка. Zanari ще деме е. Къде се крие злата птица? Тук ето я.